Грозни сме си. Но сега искам да ви представя нещо много хубаво. Първия наш видеогост, ще да кажа следващия, първия наш видеогост, един от вечните гласове на българската поп-музика, Марги Хранова. Ще разберем на какво се смее Марги Хранова, ще разберем как знаете, че на сцената някои хора губят срама си, някои гласа си, треди предразсъдъците си. Ще разберем обаче Марги Хранова какво губи на сцената и какво се е случило да изгуби. Оставаме с тебе, Марги Хранова. Успя ли през лятото да се заредиш с хубава, позитивна емоция, идваща от космоса, от слънцето? По принцип, лятото е много хубав сезон и аз обичам лятото, тъй като имаме и много концерти. Имахме с Орлин един много хубав проект, който вече приключи. Златните песни, Златния трофей с Държавна опера Бургас, диригент Левон Манукян. Това лято направихме и Мелодия на годината се завръща, пак с Орлин Горанов, с Стефка Берова, с Кит Диков, с мои колеги. А освен това имаше наистина конкурси, в които аз представях песни. На 18-ти се провежда конкурса София пее в рамките на празника на София. Биляна Ангелова, която вече четвърта песен имам нейна, написа една балада и много пожела да изпея на този конкурс. Аз казах, че вече няма да пея по конкурси, обаче те самите композитори искат да им ги представя. И тази година ще представя тази песен. Изобщо програмата ми е... Не би казал прекалено натоварена, но натоварена. Намерихме време да си направя една почивка от 10 дена, точно в Хисаря. Аз ходя редовно на военния санаториум там, който е прекрасен. Парка е невероятен в Хисаря и изобщо имам си приятели и винаги с огромно удоволствие ходя там. Така че успях да се зареда и от концертите, от почивката, но беше малко прекалено горещо според мен. Слава Богу, вече почти към края лятото и чакам с нетърпение малко да се захлади. Обичаш по-студеното време? Определено обичам по-студеното време. Издържам повече на студено, отколкото на топло. По-свежо ми е, когато е студено. Сега не обичам да е мраз. Така едно 22, 3, 4 градуса, прекрасно време. Понеже ти падна обицата, да те питам, случва ли ти се така по участие да губиш много бижута? Бижута не е да ги губим и просто ми падат. Редовно. Ето и сега е тази обица, защо ми падна? Добре, че падна, че после на сцената да не паднеш. Случва се, разбира се, случвало се на сцената и да токчетата ми да влизат в разни пролуки на дървени такива подиуми. Събувала съм се боса дори на моменти във Варна, така преди няколко години. Какво те кара теб искрено за да се смееш и да се радваш? Взимам го така от твоята нова песен. Всяко нещо ме кара. Хубавото време, приятелите, децата, семейството, работата ми. Всичко това ме зарежда с положителна енергия и се чувствам добре. Първо, представям си тия концерти. Орлин Горанов, Марги Анастасова, Марги Ханова. Едни от най-красивите гласове в българската поп-музика. Прекрасно е било наистина. После, Марги, хубаво е да е лято, но климатика, това велико изобретение на човешкия гений и ум е най-прекрасното нещо. Защото може да отидеш на жега на лятото, пилино, и после като видеш някъде на климатик. Ох, колко да. По-добре да е лято. Най-добре се разболяваш на климатика. Да, ма не, той много изсушава въздуха. Това глупости. Абе, стига, бе, изсушава въздуха. Аз също много обичам на климатик. Боже, мили мой, че и за кожата не е добре, въпреки че искам да ни е по-хладно тук в момента. Много обичам климатик. Какви ли не работи с този климатик? Пък били кофти, пък бактерии разнасяли, пък... Боже, като имаш климатик, имаш два варианта. Да го пуснеш или не го пуснеш. Като нямаш климатик, имаш един вариант. Е, така, без климатик. Казваме, като е пуснат, кое е само недостатъците. Да. Иначе естествено. Колеги, я пошлете малко джега. По-топличко да не гала, как се почувствате не. Малко. Да. Не, аз после ще я охладя. Добре. Освен за климатиците, Марги Хранова даде и други жизнеотвърждаващи теми ми се струва на мен. Причината основата да се смеем, по-скоро да се смеем искрено. Не знам дали сте съгласни, но онзи ден си говорихме, че през последните 10 години почти не е излязла една наистина много смешна комедия. Знаете, някакси този жанр в киното, в световен мащаб поговоря, много удариха. В драмите сме много добри, обаче в комедията закъсахме. А според мен едно от нещата, които винаги ще ни разсмиват най-искрено, са децата ни или дори чужите деца, защото децата нямат никаква цетка. Ето, например, моя Боян онзи ден ми се скара, защото приядох, стана ми лошо. Той каза: тате, как може така да правиш? Ти си много глупав, ще те пратя на лекар. И вчера го возих в колата на връщане към София и той бълнуваше
стига, и казва една марка газирани напитки, да. Стига си пил това, стига си пил това. И бълнуваше мен, това адски много ме разсмя. Аз не бълнувам такива неща. Да. А, откъде знаеш? Откъде знаеш какво бълнуваш? Аз се анализирам и от космоса. Пиши, как? Пиши, Жоре, това с комедията наистина много е много сложно. Така, че... Аз често казвам последния път, когато се смях наистина от сърце, не че искам да ти правя четки, Жоре, но беше на плажа, когато четах твоята втора книга. Наистина съм се смяла сериозно, ай така и сълзи. И дойде едно момиче от съседния шезлонг да ми каже, аз я прочетах миналото лято и направо наистина ви разбирам защо се смеете. Смейте се и по-силно. Четвърто дете бих и направила, ако може. Не може, стига, стига. Има кой да и прави на роми деца. Дай твоето. Доказвам. Да, сериозно. Така. Дай твоето. Тук ми хареса космическата енергия. Въобще откъде космическата енергия и как се зареждате и какво ви зарежда. И аз друго, ама не искам да говоря по този въпрос, че е много болезнен да си загубиш бижуто. Много е болезнен, защото аз съм си губила, а в момента ми се губи един пръстен. Няма губе, няма го, изпари се, няма го. Ама, да. В много ти не само, че ги губи, тебе те и краха няколко пъти. Това както иде, но между краха е, да, краха е. А аз се чудих защо. Краха отзаде влязоха в хода и е краха. Аз се чудих защо той, който е така наречения арендатор, така ли се казва на плажа на Албена, дето хода от години. Абе, като ходи обикновено, гледа в земята и така, подритва нещо. Пясъка, викам, той е бил бивш футболист, сигурно някакъв навик му е останал. По-интересно е, не като си закуби Криси бижу, а като е в ресторант и се скъса на мис. Целият ресторант е на земята, търси, и събират перлите на Криси. Това е достойно за снимане. Браво. Накрая не излиза бройка. Не излиза, някой краде.